Ето и Мария Йовкова от отбора на Комфорт, която извоюва днес победа в матч срещу Юна Кардино. Мария, как се видя първо конкретно матча? И след това ще говорим за представането ви общото. Матчът, знаехме още от предният кръг, че ще бъде много труден, много силен. Тези предната година с тях играхме за финалът, за първото място и успяхме да спечелим. Сега също матчът беше много напреднат, много труден. Момичетата са много добри и много съм щастлива, че успяхме да спечелим 4-3. Трудно, но имахме нашите шансове да приключим матча доста по-рано, 4-0 дори. Доста смело, но да, имахме този шанс. Но спорта все пак винаги нещата се получават така, както ги искаме всеки път. 7 победи този сезон. Приключвате супер сезон и супер година. Така ли го планирахте или така се получи? Да, така го планирахме. Надявам се до година да продължим така и на следващите два кръга да завършим отново без загуба. И това е. Радвам се, че с момичетата така сме се сработили, подкрепяме се, даваме всичко от себе си и дори когато някоя загуби, следващото се раздава дори още повече, за да покрие загубата на другата. И има много добър отборен дух. И с момичетата са много добре се разбираме и много се радвам, че съм точно с тази футбол. Вече сте интернационална команда, има гръцко присъствие. Да, Йоана. С нея сме играли преди в гръцко първенство, познавам я и предложих на ръководството на клуба да я вземем, понеже тя е стабилна състезателка, доста неприятна, левичарка е, с два зъба играе и за тук, за нивото за България, мисля, че е много добре. Много добре се вписва в отбора. Комфорт ли е топ отбора при жените в България? Да, очевидно. Ето, той е топ отбора. На база резултати, да. Да, понеже нямаме загуба за тази година. За като финал на тези, на този кръг, ние сме първи, така че мисля, че ние сме най-добрите първо в България, да. Мария Йовкова в момента в топ форма ли е или има още какво да показва? Не бих казала. Да, добре се чувствам игрово, но със сигурност не е най-оптималното, което трябва да е. Но все пак идват празници. Аз не мога постоянно да съм във форма всеки месец, всяко състезание. Когато си в сезона постоянно имаш матчове, аз играя и в чужбина, в шведското първенство, в гръцкото първенство. И е доста трудно да запазиш това високо ниво и тази топ форма за всеки един матч. Разбира се, имам и слаби моменти, но това е нормално и вече съм го приела като част от спортната кариера на всеки един спортист. С този мач приключи ли за теб календарната 2022? Да, повече нямам мача да правя на годината. До година на 7 януари ще ми е първият мач в Гърция и се започва всичко наново. Ще имам няколко една седмица, мисля да се почина, да прекарам време с семейството си, по празниците да разпусна, да събера сили и до година с нови сили да продължаваме да се борим за победи. Сега идва време за качване на килограма. Или не? Не. Аз да, ще се похапна за сигурност, но предпочитам също и да прекарвам време в фитнеса. Не обичам да стоя неподвижно, обичам нещо да се случва, да има динамика. Обичам да ходя на фитнес, да тичам, да правя различни упражнения. Не мисля да се застоявам и да качвам някое друго кило. Какво ще ни пожелаеш? Пожелавам на всички весели празници да бъдат много здрави, много щастливи и да сбъдват мечтите си. Мария Йовкова.